Аз ако се издъня, дъни един куп хора около мен. Ти ако си на 25 години, какво имаш да губиш? Едно единствено нещо. Социалната представа, която си създал за себе си, в егото си и около теб. Ти на 25 години какъв риск? Ако не си строшиш главата физически, какво ще загубиш? Ти на 25 години имаш само една разменна монета. Твоята енергия и твоето време. И младите хора правят една огромна грешка. Те се опитват да печелят пари, не да се учат. Ти до 30 години си чирак. И единствената ти далавера е да попадаш в ситуации, които да тестваш, да си трошиш главата и се учиш. И на 30 години ще смачкаш всички други, които до тогава са опитвали само да спечелят 100, 200, 300 евро повече. Ти ако си преди 30, най-голямата ти далавера е да попаднеш някъде, откъдето можеш да се учиш. И да си скъсаш задника от работа. Когато си млад, ти плащаш една цена, единствената цена, вадиш един портфейл, който се казва време. И почваш да плащаш от това време. Не инвестираш в себе си. Гледай цялото видео в YouTube.